непримиримостта към безотговорността. Второто нещо е до каква степен един човек е безотговорен към това да предприеме дадено действие. Той може да пое отговорност, но няма воля, няма действие, няма стимул, който да го движи напред. Да отидеш отвъд ограничаващите вярвания на психиката си, това е воля. Воля е всеки ден да правиш промяна в живота си. Воля е всеки ден да можеш да положиш едно допълнително усилие. Здравей, Маги! Благодаря ти много за приятелата покана. Здравей, Миро! И аз благодаря, че на този наистина много важен и много символичен ден за България сме заедно. Днес е Деня на независимостта на България, така че съм щастлива, че мога да бъда с теб в твоя подкаст на този хубав празник. Аз и слушателите със сигурност сме щастливци също, Маги, защото програмата ти е заета до края на февруари. Това си говорихме за хората, които не са чували за теб, с какво си занимаваш, че си толкова заета и толкова много допринасяш за обществото, че програмата ти е запълнена за толкова месеци напред. Всъщност ще започна от там като мое представяне. Аз съм организационен психолог и всъщност вече почти 20 години заедно с екипа ми работим в MLC International, се казва нашата компания, My Leadership Center, като всъщност нашата идея е да можем да създаваме пространство, време за хората, които искат да се осъзнаят като лидери и които искат да направят промяна в личен или в професионален план, така че да могат да имат много по-добри резултати. Освен организационен психолог, аз съм единствения NLP треньор, сертифициран от Джон Гриндер в България, вече почти 17 години. Като NLP е абревиатурата на невролингвистично програмиране, за което може би ще си говорим и по-късно. И реално третата част от моята визитка, зад която седят много години усилия и много воля и много така желание и страст, е коучинг подхода. Като всъщност още през 2005 се сертифицирах като бизнес коуч и бях първият човек в България, заедно с двама мои колеги, с които създадахме колона на Международната коуч федерация, и от тогава до сега всеки ден работен провеждам индивидуални бизнес коучинг сесии, екипни бизнес коучинг сесии, тъй че когато кажа, че графика ми е зает, това са основно корпоративни проекти, където сбъдваме промяна във всяка организация в даден момент от време и със всеки лидер в някои от тези организации за определен период от време, така че да имат много по-добри резултати и в управлението на хора, и в постигането на високи резултати в частта на процеси, финанси и позициониране на пазара като пазарен дял. И Маги, ние се разбрахме да си говорим за непримиримостта, около това да се върти темата. Ще разкажеш ли някоя лична история, която мислиш, че най-добре те описва теб като непримирима? Всъщност, Миро, за да бъда напълно откровена, идеята за участието ми в този подкаст беше именно заради начина, по който си го кръстил. Защото за мен непримиримостта е двигател и тя ни дава възможност да се борим срещу всички онези неща, които накърняват по някакъв начин нашите ценности. Има няколко неща в моя живот, за които аз съм абсолютно непримирима, и всъщност липсата на отговорност е едно от тях. Тогава, когато видя безотговорност, аз съм истински непримирима към безотговорността в личен план, тогава, когато едно дете не поеме ангажимент и не успее да свърши това, за което е поел отговорност, тогава, когато един родител е поел отговорност да има дете или деца, но не се справи и остава безотговорен към възпитанието на тези деца. А тогава, когато говорим в професионален план, че един човек е застанал на определена позиция, гласувано му е доверие, той се е съгласил с подписа си, с волята, със собственото си желание, но въпреки това поема отговорност само за финансовите резултати, но не носи отговорност за това как се чувстват хората и дали те са удовлетворени, дали те полагат допълнително усилие в този професионален план. Всичко това за мен е безотговорност. И всъщност аз съм крайно непримирима към безотговорността. И може би това е една от причините. Май, преди да продължим, тъй като идеята на въпрос може би да илюстрираш и силната воля, тъй като може би аз с това свързвам по-скоро заглавието.
да си непримирим към нещата, които искаш, демонстрирайки волята и борбеността на характера си. Да, до това ще стигна. За мен има няколко неща, към които, пак казвам, съм непримирима и които са началото и двигателя на цялата кауза и на екипа, с който аз работя, и на каузата да променяме хора, съдби и организации. Едното е липсата на отговорност, не поемането на отговорност, непримиримостта към безотговорността. Второто нещо е до каква степен един човек е безотговорен към това да предприеме дадено действие. Той може да пое отговорност, но няма воля, няма действие, няма стимул, който да го движи напред. И всъщност това са хора, които са на отговорни позиции, но не предприемат определени действия. Третата посока, тук се включва волята, това, за което ти ме пита, да имаш не просто отговорността, да сложиш своята воля и да отидеш отвъд границите на това, което в психологията наричаме зона на комфорт, но да отидеш отвъд границите на физиката си, на това, на което тялото ти е способно в момента от време, да отидеш отвъд ограничаващите вярвания на психиката си, това е воля. Воля е всеки ден да правиш промяна в живота си. Воля е всеки ден да можеш да положиш едно допълнително усилие, с което да можеш да направиш хората около теб по-смислени, по-добри, по-значими в това, което правят. Крайно непримирима съм, Миро, към транзакцията, така я наричам. Към това да караме хората в организациите или да възпитаваме децата си да откликват само срещу материален стимул. Аз ти давам, ти ми даваш. Това е абсолютно порочна практика. Наричам я, може би, практиката на хора-банкомати. В организациите може да го видим тогава, когато един човек отива на работа. Да, той подписва договор, той се ангажира да работи срещу определена заплата и в момента, в който стане 5 или 6 часа, той става и се тръгва и повече няма ангажимент. Тоест, той е изцяло обусловен от този транзакционен принцип на общуване. Едно дете е склонно да си подреди стаята или да получи шестица и да положи усилия, да положи, така, да впрегне волята си в действие, за да може да има много добри оценки тогава, когато родителите му обещават 5 лева или 10 лева. Това е абсурдно. Това е абсолютно абсурдно. И може би и ти имаш доста примери пред очите си, в които ние вместо да вдъхновяваме младите хора, вместо да провокираме хората в организацията да полагат допълнителното усилие, да бъдат мотивирани, ние им казваме, виж какво, ти направи това, аз ти дам бонус. Или ти свърши тази задача и ще получиш служебна кола. Или пък, например, нали, всяко това усилие ще бъде възнаградено с ваучери, с допълнителни материални придобивки и така нататък. Истинското лидерство за мен е тогава, когато ти вдъхновяваш човек да иска да учи повече. Когато провокираш един човек да знае, че този таван, това не е небето, това е просто тавана на един етаж. Отгоре има таван на сграда, отгоре има вече небе, отгоре има атмосфера, има космос. И всъщност аз съм безкрайно непримирима към транзакционния начин на живот, в който всяко едно действие трябва да бъде заплатено, трябва да бъде признато, трябва да бъде поощрено или санкционирано. По-нататък можем да си говорим и за стиловете на лидерство. За мен лидерството е основната експертиза, която аз притежавам като организационен психолог и всъщност, работейки с лидерите в България, това са изпълнителните директори на компаниите лидери в България, нали, знам, че тавана може да бъде мечтата на този изпълнителен директор, тавана може да бъде следващата дигитализация, следващата иновация, която се случва на пазара, но тавана никога не е тук и сега пред очите ти. Така че това са няколко неща, към които съм изключително непримирима. Казвам четвъртото. Наричам го националния спорт на България. Аз съм непримирима към критикуването. Към това да бъдем, ще си позволя да използвам чуждица тук, да бъдем хейтери. От всяко хубаво нещо ние да търсим като игла в копаса на онова, което не е наред. И буквално да насочваме прожектора на общественото внимание в тази посока, да казваме на хората, вижте, не се радвайте на спортните успехи, не се радвайте на това, че някой ролеви модел е дошъл в България и ни дава пример, ами не, просто потърсете какво не му е наред, нещо в този човек не е окей. Каква музика слуша или какъв стил има на обличане или каква храна предпочита, все някъде ние сме изключителни професионалисти в кавички, да намираме лошото, да намираме онова, което да ни избоде очите. И всъщност това е национален менталитет.
национално мислене, което срива ценността креативност, което срива ценността свобода, което срива моята ценност предизвикателство. И във всяка ситуация ти да намираш предизвикателството, свободата, креативността. Тъй че аз съм безкрайно непримирима към това да критикуваме, да хейтим и да учим децата си, че реално те сами трябва да станат собствени хейтери на това, което правят. Това води до една безкрайна неудовлетвореност в края на работния ден. Това води до едно нещастие в личен план. Това води до всичките онези паника, атаки и депресии, които гледаме все повече около нас. И това не е окей, защото ще дам примери в държава като Исландия, където хората живеят на огромни разстояния ни от други, където се борят с лавини, свачища, вулкани, северен вятър, северен ледовит океан, вълни и така нататък. Бях там тази година и съм безкрайно впечатлена, че това е, може би, мисля, че по ранкинг е третата държава в света по коефициент на щастие. Те са ни от най-щастливите хора в света. Те са първата държава в света в индекса за мир. Те са първата държава в света по написани книги на глава от населението. Чуваш ли креативност? Чуваш ли свобода? Чуваш ли желание да бъдеш съпричастен и да живееш с другите хора по един изключително смислен начин? И правя така преход към петата непримиримост, която имам и която наричам истински мой двигател. Аз съм непримирима към етикетите, които поставяме на хората, към онова да искаме да ги сложим под общ знаменател, да искаме да ги сложим в една рамка и да кажем, ето, вие сте екстровертите, вие сте интровертите, вие сте хората на промяната, вие сте хората на статуквото, вие сте креативните, защото сте примерно в изкуството, а вие сте рационалните, защото сте в бизнеса. Ми не, бизнеса има страшно креативни хора и сред хората на изкуство има изключително рационални хора. Непримирима съм към това да слагаш етикети на даден човек заради сексуалната му ориентация, заради цвета на кожата, заради възрастта му, заради пола му, заради това какво мисли, в коя за коя партия гласува. Непримирима съм за това да слагаш етикет на даден човек заради това какво мисли и в какво вярва. Ако събереш последните две, всъщност се получава, че когато изляза пред аудитория или вляза в разговор с един човек, аз казвам собственото мнение, но човека, който слага етикети, е същия, който хейти. И той казва, сега ще вляза в спор с теб, защото ти не си права и защото твоето мнение не е валидно и защото аз искам да ти докажа, че това, което аз мисля, е по-добро от твоето, искам ти да повярваш това, което аз мисля. Не, съжалявам. Има хора, които мислят по-надалеч, има хора, които мислят по-нависоко, има хора, които слушат синева, има хора, които мислят в мащаб и в картина и ние нямаме право да ги слагаме в рамки. Така че това са моите пет непримиримости. След малко ще се сетя за лични примери. Мисля, че доста говорих и ти давам думата на теб. Магия, искаш ли да дадеш конкретен пример за всяко една от твоите лични непримиримости, да я илюстрираш и с история? Много са историите. Аз изписвам по-скоро предизвикателство да избера някоя от тях, защото във всеки ден от... Ще избера един ден от моето ежедневие. Давам личен пример за това, когато се събудя сутрин и си кажа, ето днес няма да мина тези 5 или 7 км, които правя всяка сутрин и тази грижа за мускулите и за тялото, защото в крайна сметка ние през деня отиваме на работа, но това, с което работим, е нашето тяло, в моят случай това е моят глас, погледа. Ако аз си кажа, знаеш ли, днес магия е по-добре да си останеш вкъщи и да пиеш топъл чай, нали, да изкарате още един момент заедно, това не е окей. Не е окей, защото аз ще го направя днес, ще го направя утре и това е момент, в който трябва да проявя воля. Тогава, когато вали сняг, тогава, когато навън е ниска температурата, тогава, когато навън е прекалено горещо, има хиляди извинения, за да не станеш сутрин и да не направиш онова, което тялото ти иска. И това е рутината на това тяло. То да поспортува, то да бъде изведено и разходено на чист въздух, защото от всички домашни любимци, моето тяло е любимия ми домашен любимец. Те всъщност. Нали, да можеш да му дадеш този кислород, от който то се нуждае, за да може то да ти се отблагодари през деня с достатъчно креативни мисли, с структура на мисленето. Така че ето, това е съвсем-съвсем личен пример. Случва ли ми се? Да, разбира се, че ми се случва.
И ми се случи и в Исландия, когато ти си по средата на месец август, а навън е 6 градуса и ти зъзнеш под дъжда, но казваш, не, не, навън има едни китове, които аз искам да видя и ще изляза да ги видя. Там е лесно, защото има нещо ново, но в София не е. След това, когато деня тръгне напред, има момент, в който ми се пие трето кафе. Не мога да изпия трето кафе, това вреди на тялото ми. Даже не искам да пия вече и едно кафе. И това е волята, с която ти да прескочиш моментния импулс, в който правиш нещо, което е навик. Ето го навика, който пък трябва, с първия трябва да се съобрази и да продължа волево да бутам да съм в този навик, за да се чувствам добре. Във втория трябва да го преборя и да кажа, ама това не ми влияе добре, то не е моето. След което в всяка една от сесиите аз имам горе-долу по 4 коучинг сесии на ден, или пък 2 екипни, или пък workshop, който е за промяна на гласата, на мислене. Така че всъщност има моменти, в които аз казвам, добре, сега аз трябва да вляза отново и да се боря с ограничаващите вярвания на човека, който е пред мен, и те са в посока на това, че той има навик да критикува и смята, това е ограничаващо вярване, че критикуването води до добри резултати. Влизайки в тази сесия, аз трябва да бъда търпелива и спокойна и да мога да намеря онези доводи в собственото му говорене, с които да направя тази промяна. Така че всяка една моя сесия е безкрайно добър пример за борбата срещу тези непримиримости. И всъщност ще отида към няколко конкретни примера. Само една преди това. Тъй като аз съм малко странно от това, че не си давам почивка и това, че всеки ден съм си наложил да спортувам първото нещо през деня, и като не си почивам, просто го правя само на воля, но по-скоро това усещам, че е негативно в дългосрочен план, и понякога волята ми е да си починат маги на такъв тип хора, които са работохолици, примерно, и се хваща за такива примери, че всеки ден трябва да излежеш, всеки ден трябва да направиш нещо, но в дългосрочен план понякога един или два дни почивка е по-добрия вариант. Нещо много добро. Когато кажем всеки ден и всеки човек и всеки път, това е масова генерализация. И всяка една генерализация, това, което ние правим в NLP практик, бизнес NLP практик с коучинг умения, курса, който водя, сега предстои 300-то му издание, има само по 2 на година. Смятам, че това ми дава така желанието и страстта да ги правя по най-добрия начин, на който съм способна. На това учим хората в тези курсове, че генерализацията трябва да бъде разбита, за да може на нейно място да дойде нещо ново, да дойде иновацията. Така че, когато говорим за редуване на определени дейности, докато човек спортува, реално ума му си почива. Когато човек отиде в професионален план или седне да чете книга, да пише реферата, ако е студент, нали, зависимо от това къде работи и дали още учи, тогава тялото му си почива. И това е едно редуване на дейности, което е изключително добре от една страна за ума, след това за тялото, и което дава възможност ние да нарушим рутината и да правим нещо ново и различно. И когато кажем спорт, спорта не е единствения начин, по който човешкото тяло може да се чувства добре. Това може да е преход в планината, това може да бъде просто плуване на плажа, след това може да бъде спортна тренировка. Тоест, грижата за тялото е високото ниво. Как правя тази грижа за тялото? Чрез спорт, чрез плуване, чрез разходка, чрез разхождане дори на домашния любимец, на куче, на котка. Айде, котка не се разхожда, на куче, пардон. Нали, всичко това е грижа за тялото. И след това идва грижа за ума. Ако някой каже, аз всеки ден трябва да слушам по един подкаст, или аз всеки ден трябва да прочета по 20 страници или 50 страници от една книга, както се казва на децата, ляпайте. Всеки ден ще четеш по 20 страници от тази книга. Това е вилица, която слагаш и тук на човек. Ти му казваш всеки ден, т.е. задължително, налагам ти го, ти трябва, нали, думата трябва още по-силно дава тази наложителност, ти рамкираш човека и моят въпрос е с какво този човек е по-различен от един затворник. Той е затворник на собственото си ограничаващо вярване. Така че, да, за мен всеки ден може да правим нещо различно, това е страхотно вярване, и оттам нататък да получаваме различен резултат. Може да продължиш с примерите. Така, мислих си да дам два примера. Много се говори в България за коучинг в последните години. За мен ще почна от там, кой е човека, който влиза в ролята на коуч. Това е дума, която така и не преведохме на български език.
запазихме я. Това не е бизнес треньора, който провежда бизнес тренинги и обучения. Това е човека, който влиза в една индивидуална или екипна сесия, за да може чрез въпроси да провокира промяна на първо място осъзнаване, а след това промяна в мисленето на даден човек, в навиците му, в стратегиите му на опериране или на една компания. Така че всъщност в нашия екип едно от правилата е, че човека, който влиза в ролята на коуч, трябва да бъде абсолютно задължително сертифициран от Международната коуч федерация. Трябва да може да има много сериозен бекграунд, както е моя в организационна психология, защото коучинга е 15-дневен курс или 10-дневен курс, доколкото психологията, човек се нарича психолог, когато е минал бакалавър и магистър психология. Доста модерно е напоследък да направиш една магистратура по психология, да кажеш аз съм психолог. Не. Както е в правото, така в медицината, така и в психологията. Това са науките за тялото, науките за душата, науките за начина на преговори на хората, така, регламентиране на взаимоотношенията между хората и между компаниите. Има един задължителен обем, през който трябва да се мине, за да може да се наречеш професионалист. Така че в екипа на MLC, My Leadership Center, работят хора, които имат изключителен бекграунд, и когато влязат вътре в една коучинг сесия, те много добре познават тематиката и бизнеса на компанията. Проучили са различните параметри, на база на които този бизнес се позиционира добре. Дали ще бъде пазарен дял, дали ще бъде бита, дали ще бъде брой служители, дали ще бъде коефициент на удовлетвореност на служителите, дали ще бъде коефициент на напуснали служители. Тоест ние трябва да знаем точно в какъв тип проект влизаме и оттам нататък можем да бъдем полезни чрез онези въпроси, които провокират едно различно мислене, една гледна точка, която е извън субективната на дадения изпълнителен директор, на дадения менеджер. И всъщност един такъв пример за човек, с когото работя, но това е събирателен образ. Нали, аз в момента не говоря за конкретен човек и всяка прилика с действителността ще бъде само единствено в ума на зрителите на подкаста. Всъщност, представете си позиция изпълнителен директор. Говорим основно за хора, които са между 45 плюс години, 45-65 годишна възраст, т.е. хора, които вече имат доста солиден опит зад гръба си и са стигнали до тази позиция по абсолютно нормалния ред, минавайки през всяко стъпало на йерархичната стълбица. Всъщност един такъв човек може да бъде изключително успешен в бизнеса си, когато гледаме критерии и резултати, финансови резултати и пазарен дял, съответно принос към компанията майка, към хедкуотера, ако това е международна компания. И в същото време този човек идва на сесия и казва, нали, имам определени ключови служители, от какво не съм доволен, към какво съм вече непримирим. Има хора на ключови позиции, ключови служители, които напускат компанията и това за мен е казус. Има хора, които в изследването ни за удовлетвореност на служителите имат много ниски резултати и не са склонни следователно да полагат допълнително усилие и това не е окей нито за тях, нито за бизнеса. В същото време аз давам цялото си време и енергия и усилия в професионален план и когато се върна в къщи, представете си нормално средностатистически човек, например с две деца, или аз нямам достатъчно време или пък нямам достатъчно сила и енергия, за да мога да възпитавам децата си и да им разказвам от тези истории, които ги направят смислени индивиди с много стабилна ценностна система. И в същото време, пък ако обърна внимание на децата, страда вече родителската двойка, семейната двойка, романтичните отношения и това наистина ти да отделиш качествено време, за да се свържеш с партньора си. И този човек казва, аз за да бъда успешен, аз трябва да избера между едното или другото. И това не е окей. В професионален план аз трябва да избера между резултатите или хората, след това трябва да избера между личния или професионалния план и всъщност аз се чувствам разкъсан. Това са неавтентичните хора. В едни индивидуални коучинг сесии работим както за високи резултати. Тук правя една скоба. Психологията не е за мен достатъчна и това е причината, поради която направих преди няколко години още една магистратура в сферата на финанси и банково дело. Аз работя много с финансисти и с компании в банковия и небанковия финансов сектор. И съответно
нали, когато говорим за тези резултати, влизайки в една сесия, трябва да мога да намеря автентичния човек, който едновременно постига резултати, но той има най-добрия екип. Екипа за високи постижения. И това е обединението между тези два елемента. Как в една коучинг сесия ние да променим стратегията на мислене и стратегията на действие на този човек, така че той да сложи много сериозен акцент върху хората, така наречения центриран върху хората подход, human-centric approach, и оттам насетне тези хора да бъдат достатъчно мотивирани, достатъчно удовлетворени, достатъчно амбицирани, нахъсани, волеви, както ти каза, нали, да имат волевото поведение, да са отговорни, да предприемат действия, да се концентрират върху положителните резултати, а не върху хейта, и съответно да са готови да приемат различията помежду си, за да бъдат един екип от различни хора, които върват заедно напред. Ето това е моята кауза. Това е нашата работа. Това е каузата ми, аз, каузата, екипа, фирмата, импакта, влиянието, което правим върху клиентите си. И всъщност с този човек, какво ние имаме като дизайн? Аз препоръчвам, да кажем в този случай, 10 индивидуални коучинг сесии в рамките на една година, по една на 2-3 седмици. И съответно уъркшопи, наричаме ги mindset уъркшопи, уъркшопи за промяна на мисленето между него, заедно с него и с неговия екип. Защото е много трудно да бъдеш сам на върха, Миро. Ако един изпълнителен директор с всички тези резултати направи промяна за себе си и успее да се центрира и върху хората, и върху процесите, и върху задачите, и успее да направи тази компания номер едно, той често пъти е сам. И трябва на всичкото отгоре, след всяка промяна, която вежда, да се бори с резистентността към промяната на най-близките му хора, на екипа му. Така че един дизайн, една концепция, в която имаме индивидуален коучинг за него, екипен коучинг за борда на директорите, сега би следващия проект, който ни предстои с подобен дизайн, след което уъркшоп за него и за този екип, след което уъркшоп за, в случая говоря за тяхния топ 40, за конкретната компания, с която влизаме в проект, един достатъчно добър дизайн, за да може да гарантираме, че в рамките на между 9 месеца, това е времето, в което се износва едно дете и в което се ражда новото ние на екипа в компанията, аз много силно вярвам в тези метафори, тези връзки, да може да има промяна. Между 9 месеца и 12 месеца да има промяна в този екип. И този човек, това беше работата ни в професионален план, след което дойде личния план и баланс с този личен план. Когато ти постигнеш автентичност в една сфера, неминуемо ти имаш желание, вътрешен подтик да бъдеш автентичен и в личния си план. И да можеш да се прибереш вкъщи и децата ти, които те виждат на корицата на списание като топ менеджер и всъщите тези деца, които те виждат в интервю, те ти получаваш награди, те да усетят, че баща им, не менеджера на компанията Хикс, а баща им е цялостен, спокоен и способен да отдели онова време, в което да ги научи на онези неща, на които само един баща може да научи. Може да им предаде онези послания, така че те да станат отговорни, непримирими, силни личности, волеви личности. И всъщност за тази част пък това, което предлагаме като дизайн, е този човек да се запише в нашия бизнес NLP практик с коучинг умения, в който има много индивидуални казуси, също много работа и в личен план. И тук вече промяната е в рамките на 3 месеца. Тоест той минава и през тези 3 месеца, тези 6 уикенда, в които има възможност да влезе много надълбоко в собствените си модели, начин в който той е възпитан от своето семейство, и оттам нататък да може да пресътвори, пренапише. Приключвам тази част с този пример, резултатите от тази годишното изследване на Универсум, които показват кои са качествата и уменията, които най-много служителите трябва да имат и е добре да имат в професионален план. На първо място традиционно е решаването на проблеми, което включва аналитичното мислене. Те не говорят за дипломи, те не говорят за брой години в чужбина, те говорят за умения, които могат да бъдат придобити и в България, и в чужбина, и чрез пътуване, и чрез учене. На следващите места идва способността да отуча дадено поведение, да се отуча. Unlearn again. Нали? Да мога да се отуча на дадено поведение, да науча ново поведение, и ако ситуацията го изисква, както идва изкуственият интелект, той не идва, той вече е тук, както идва финтех революцията, не? Както идват новите модели на работа, дистанционния режим след COVID се засили изключително много, аз ако се наложи, пак да се отуча на това поведение.
и да мога да бъда достатъчно адаптивен, както Насим Талеб казва в Черния Лебед, нали, да бъда толкова адаптивен, колкото е хлебарката или въшката. Може да не ги харесваме като твари, но всъщност те са изумителен пример за адаптивност. И възможно ли е това магия във всяка сфера да сме автентични, да постигаме високи резултати? Да. И ти го каза. Ти беше много автентичен преди малко, когато каза, ето аз си казвам понякога всеки ден трябва да тренирам, но мога ли да си дам почивка? И имам казус с това да преборя собственото си ограничаващо вярване. Вербализирането, казването на това, което истински мисля и това, което чувствам, и моята автентичност. Автентична съм, когато това, което чувствам тук в, нали, някой го нарича под лъжичката и интуиция и, нали, усещането, което имаме в корема или в гърдите, по някой път да знам, че нещо трябва да се направи, но да кажа, виж, моето усещане на притеснение, моето усещане на тревожност, аз съм окей да го направя. И просто смятам да послушам тялото си, смятам да послушам, това е НЛП, НЛП е невро, т.е. неврологията, която имаме, нашата нервна система и начина, по който работи нашия мозък. И съответно оттам нататък да мога да пренастроя ума, така че той да намери по-добър, нов, различен, креативен начин да се справя с казуса в действителността, която ме чака. Така че аз вярвам, че всеки един от нас може да бъде автентичен, когато слуша тялото си, в скоби слагам и интуицията си, тогава, когато живее тук и сега. Това е много често вече срещано така фраза и понятие, но всъщност е безкрайно предизвикателно за един човек да не живее в миналото с спомените и обремененостите си, защото те са бреме, различно от бременността на една жена, макар да имат един и същи корен. Нали, по-добре да сме бремени, отколкото обременени, както също обичам да казвам. Да не живее с очакванията за бъдещето, защото очакването е наистина огромен товар. То ни кара да действаме по определен начин, очаквайки, че нещо ще се случи, когато аз направя това. Това е транзакционния модел. Това е човека, който живее в транзакция. Хората с очаквания са транзакционни хора и те не правят нещата тук и сега, защото ще се почувстват по-добре като ум, като тяло, като удовлетвореност, а те ги правят, защото имат очакването, че нещо ще се случи, което ще е добре за тях или ще получат нещо, което ще е добре за тях. Много често те са и материалните хора. И съответно живеенето тук и сега означава да можеш да изчистиш ума си, да можеш да видиш това, което виждаш пред очите си, да можеш да чуеш това, което чуваш и да можеш да кажеш абсолютно автентично, ами както и аз го казвам, аз не съм окей да чувам вече мрънкане и хейт и хленчене и плачене и гледане на хора в ролята на жертва. Аз не съм окей да чувам нон-стоп 24/7 шум от коли, от флекс и от строителство, защото София е пренаселена, тя е свръх вече обгазена от коли и от строителство. И имам нужда да изляза, имам нужда да отида в Рила, имам нужда да изляза от хората, с които работя и да бъда за малко в тишината. Или човек, който е способен да бъде сам, не самотен, сам, да се чувства щастлив и добре със себе си. Имам нужда да чуя вътрешния си глас, защото само с него мога да говоря с интуицията си, с себе си, какво е добре за мен и да чувам пластовете на моята система на ценности и моята система от вярвания. И всъщност да, възможно е да си автентичен, но това означава да казваш не на онова, което не е окей във външния свят. Означава да казваш не на супермодерните неща. Означава да казваш не по някой път на приятелите си и на близките си. Автентичност за мен е включително да мога да кажа на един човек, ти си един прекрасен мой познат, ето ти си един нов мой познат, но ти не си ми приятел, защото моите приятели са много малко и това са хора, с които сме делили много-много сол в живота и с които сме разделили мъка, с които сме се подкрепили в много трудни моменти и които, когато аз съм щастлива и когато аз съм на гребена на вълната, те са по-щастливи от мен. Аз съм виждала човек, моя приятелка, която е в пъти по-щастлива за мен, отколкото съм аз в момента. Нали, така че това също е автентичност, да мога да кажа каква е твоята роля спрямо моя кръг и моята система от роли в моя живот. И ти да знаеш къде е твоето място. И ако ти искаш да бъдеш мой приятел, това означава, че
ти ще положиш усилия и ако аз откликна, аз ще положа усилия. Да мога да кажа на един човек в нашия курс Business NLP Practice Coaching Comedy, който за мен е години сътворяван, като нали, мечтата беше да създадем най-добрата програма за лидерство в България. В нея има много организационна психология, в нея има само практически модели от когнитивна и поведенческа психология, естествено, нали, невролингвистично програмиране, в нея има много коучинг подход, защото тя напълно отговаря на стандартите на Международната коуч федерация за брой коучинг часове вътре в програмата. В нея има и много лидерство, защото лидерството е под сектор, под сфера на организационната психология. И всъщност, когато съм с тези хора, които са завършили програмата ни, те са ни от най-близките ми хора. Това са 500 човека. Нали? Те не са ми точно приятели от най-тесния кръг, дето се броят на пете пръста на едната ръка. Но те са много близки. Те имат онова мислене на абсолютно квантово ниво, в което знаят, че ние сме свързани като хора изключително силно и ние съществуваме по силата на нашите взаимоотношения. Те са наясно, че е много важно не просто времето, което отделяш на един човек, а енергията, която имаш в себе си като отговор, като състояние. Дали съм нервна, тревожна, спокойна, напрегната, щастлива, какво е състоянието, което споделяш с този човек. Те са напълно наясно, че е много важно мястото, в което си този човек. Тоест, те са изключително смислени хора. Смея да твърдя, че съм късметлийка, че се срещам благодарение на каузата и на работата на целия екип на MLC с най-интелигентните и най-удохотворените хора в България. Това е изключителен център. И те са, така ще го кажа като финал на тази, може би част, това са борещите се да бъдат автентични. И аз всеки ден се боря да бъда автентична. Маги, на мен темата за приятелството също ми е интересна и с терапевката работим за това. И забелязвам, че може би има някаква епидемия на липсата на контактите. От това, което ми описваш, да. Си доста голяма щастливка. Да, кои са според теб стъпките и принципите да направим крачката от познат към приятел? И ако другия ни даде шанс, кои са принципите според теб? Аз много работя в организационен план, ти ме питаш много личен въпрос и тук бих отговорила само в личен аспект какво за мен означава стъпка между познанство и приятелство, но това ще бъда аз и само аз. В работата ни като екип ние търсим по-скоро и ще ти отговоря през тази призма как хората, които са служители на една компания, да могат да припознаят човека, с когото работят в едно пространство. Не просто като колега, не просто като служител на компанията Хикс, не просто като заедно ние двамата сме подчинени на този менеджер, който е над нас, а да могат евентуално да видят в него на първо място, преди приятелство, да видят човешкото същество. Онова същество, което има нужда понякога от състрадание, онова същество, което има нужда да бъде провокирано на ниво любопитство, да бъде изслушано, онова същество, което има нужда да бъде мотивирано и онова същество, което има нужда да провокирам интелектуалния му капацитет. Това за мен е много големия смисъл. Защото приятелят е онзи човек, който на когото аз ще се обадя в два през нощта, че имам проблем и ще го помоля да дойде и да ми помогне. Приятелят е онзи човек, пред когото аз ще отида и ще си поплача, когато съм истински тъжна. Приятеля в моя случай е онзи човек, който ще гледа детето ми абсолютно безпрекословно. Аз няма да се замисля дори, че всъщност детето ми е при нея. Аз в момента визирам най-близките си приятелки, които са ми помагали и помагат с децата. Така че в професионален план, дори в личен план, защо не? За мен е много важно да видиш другия като човешко същество. Ние всички имаме много, много базови нужди. Те са ясни да се храним, да пием вода, да се разхождаме. Но понякога е много хубаво, когато храната, храненето е съчетано с други хора, защото това са разговорите, които ни карат да се чувстваме принадлежни и смислени. Това са хората, които ни провокират да се чувстваме разбрани във времето. И когато в професионален план се прави една програма с индивидуален коучинг, аз ги изредих екипен коучинг или тези въркшопи, тренинги, консултиране. Имаме цели програми за консултиране. Давам пример за една от най-смислените. Тя се казва SoWell. И всъщност е инициатива на една от компаниите, с които работим. Това е Софийска вода, част от френската Веолия. Те реализират заедно с нас или ние заедно с тях реализираме тази програма SoWell, в която освен темите за здравословното хранене, за здравословния начин на живот, здравословния сън,
е изключително важно да може да се коментира каква е мрежата ни от контакти, коя е нашата спасителна мрежа и кои са хората, които могат да ни помогнат, и понякога това не са приятелите. Това са хората, които всъщност... Извинявам се за секунда. Хората, които са в нашата професионална сфера и които ни виждат всеки ден. Приятел мога и да не видя година или две. Нали, говоря за онези приятелства от гимназията, където един я живее в една държава, друг живее в друга държава. Те са мои приятели. Но по някой път е много по-лесно за колегата ти да види какво се случва с теб, защото той изкарва всеки Божи ден с теб 8 часа в споделено пространство, по дадена тема. И тогава, когато ние в професионален план видим другия човек като човешко същество с неговите нужди, неговите амбиции, неговите желания, ние можем да сме много близо до него. И не е задължително ние да станем приятели в личен план, но можем да бъдем приятели в професионален и да бъдем загрижени, да бъдем провокиращи, да бъдем любопитни до линията на онова любопитство, което ще накара теб да се почувстваш по-добре, без да прекрачвам границата на личния ти, на личните ти теми. Това е много по-смислено. Живеем в ерата на алиенацията, на отчуждаването, на хората, които се събират по определени критерии, кой какви дрехи носи, кой каква почивка може да си позволи и кой на кой супер курорт може да отиде. А всъщност ние изкараме време на работа. И там има ни хора, които биха могли да бъдат много загрижени за нас. И всъщност тук идва втория пример за дама. Ще кажа, това е събирателен образ. И аз много, много ценя конфиденциалността в това, което правим. И във всяка моя дума не трябва да се припознава един конкретен човек, а може би да припознаят в думите ми части от себе си. Но ще говоря за жена. Повечето хора, с които работи, може би около 75% и повече, аз лично в моите индивидуални сесии, са мъже, но ще говоря сега за дама, която е изпълнителен директор на наистина много голяма компания, си представете. И всъщност тази жена иска да направи промяна вътре в компанията към това да има много повече разбиране, много повече емпатия между служителите и те да не се чувстват като чарковете на една машина, които отиват на работа и си тръгват в края на работния ден, буквално изцедени до последната капка ум, смисъл и мускули и тяло. И всъщност тази дама, пак казвам, нейният образ е събирателен, но си представете, че тази дама полага страхотни усилия първо тя да промени нейното в индивидуални сесии, нейното отношение към хората, защото нейният изказ се оказва, че онова, което ги слага на една много дълга дистанция, по-дълго на една ръка разстояние. И всъщност, когато тя промени изказа си, в първите месец-два, тези хора бяха абсолютно очудени, да не кажа втрещени от тази промяна. Казваха какво и се е случило. Аз много обичам репликата. Ходила е на коучинг при Магдалена. И това е абсолютно култова реплика, че човек започва да се държи по различен начин и най-вече, че хората около него усещат тази промяна. И както нали, някои от моите клиенти казват, пробвахме по един, пробвахме по втори начин. Ако няма как да променим много ключов служител, нали, убедете се на Магдалена и нека да отиде на индивидуални коучинг сесии при нея, което е за мен невероятен комплимент. Та всъщност тази дама промени първо своя начин и тя започна да влиза в ролята на грижещата се, в ролята на обръщащата внимание на хората като личности, като личност, човешко същество, личност. После дали ми е познат или ми е приятел, и дали ми е колега или е мой менеджер. Имаме човешкото същество, след това има личността, моята пета непримиримост, да приемаме различията едни в други, а не да слагаме стереотипи, към които съм непримирима. И всъщност с тази промяна стъпка по стъпка, в един момент тя промени начина, по който говори пред хората, пред аудиторията, като дали ще бъде реч на коледно парти, дали ще бъде откриване на тимбилдинг, нали, има най-различни формати, в които промяната може да се случи. И оттам нататък тя каза, че вече има няколко човека, които са отишли и са и казали, всъщност това търсихме от теб, това ни липсваше в теб всички тези години, и ти ни водиш напред като резултати, като устойчивост, като много добри практики, нали, така нареченото вече ESG, като спазване на принципите за устойчиво развитие, но всъщност ти ни липсваше като човек, да те усетим, ма като жена,
дори ако щеш като майка, защото аз отивайки на работа, аз не спирам да съм майка. В смисъл, образа на майката не остава в къщи. Ето, звъни в преди малко звъна дъщеря ми и аз съм напълно сигурна, че тя е добре, че ми се обажда да ми каже здравей или как минава подкаста. Нали, ако имах притеснения, аз ще те помоля да прекъснем, да й се обади и да й кажа всичко наред ли. Тоест, ние не излизаме от този образ и нейните служители на тази дама бяха вдъхновени от това, че бяха видяли майката в нея. Майката на собствените и деца, разбира се. И в същото време, когато тази промяна отне около 6 месеца да може да се случи в компанията, за да може нейното поведение на лидера, който е трансформационен, който променя, а не транзакционен, нали, дай ми и аз ще ти дам, да слезе до нивото менеджери, пред които тя дава абсолютно автентичния пример за това поведение и тя живее истински ценностите си, а не се прави на някой, който всъщност не е, защото видиш ли ограничаващо вярване, аз не мога да бъда съпричастна на работното място, аз не мога да покажа емоция на работното място, ми то вдъхновението и страстта, те са емоция, те идват от мен, от мен самата излизат. И всъщност, когато тази промяна слезе от минус първо ниво на менеджерите надолу към тяхните екипи, ние знаехме, че сме на правилния път, ние знаехме, че успяваме, че имаме резултати. И тогава вече правим големите вдъхновяващи събития, мотивационни събития за целия екип, за да може с една-две речи да стигнем до хората, но един тимбилдинг, една мотивационна реч, едно вдъхновяващо събитие, те са инструмент само когато преките менеджери вече са представили онова поведение на отговорност, на любопитство, на постигане на резултати, на проблем солвинг, на решаване на проблеми и така нататък. И ние само единствено слагаме черешката на тортата на финала. Та всъщност тази дама след това каза, на мен това ми харесва. Аз се харесвам повече такава каквато съм. Аз съм хабила страшно много енергия, за да представям образ, който не е моя, но който съм вярвала, че е желание в организационен план. И на мен това ми е окей. И моите резултати не паднаха, обръщайки внимание на хората и на моето поведение към тях. Всъщност, моите резултати не паднаха. Напротив, ние спряхме текучеството на ключови позиции. Ние вдъхновихме повече стажанти да искат да остават и да работят в нашата компания. Ние направихме по-добър employer branding, защото вече посланията ни бяха автентично представени от мен, а не просто някой пиар да ми напише хубавото интервю в някое списание, лъскаво списание, а напротив аз излизам и говоря пред аудитория и сама самата себе си. И тя дойде и каза в една от тези сесии, аз искам това нещо вкъщи. Аз го искам вече вкъщи, защото това е истинската ми същност, това е моята ценност на система, това са моите вярвания и сега ми предстои голямата промяна, защото онази резистентност, онзи отказ от промяната, който видях в професионален план, ако там мога да мина през него, имаме стъпка 1, стъпка 2 и вие влизате в този организационен план и ни помагате като екип, защото ние влизаме целият екип. Аз влизам в индивидуални сесии, един от моите колеги влиза в екипни, целият екип прави тези уъркшопи. Нали, в личния план няма как да влезете в къщи, няма как да ми помогнете и там този отказ от промяна, той много трудно се преодолява. И аз казах, окей, ела в NLP практика с коучинг умения, мина практик, мина мастер. И всъщност, нали, това е не само тази жена като събирателен образ, а и доста хора през годините виждам, че идват тяхните деца. Тоест, това е една философия на предай нататък, в която всеки един от нас предава на следващия един начин на мислене, в който ние сме живещи ценностите си, много по-смислени, много по-дълбоки. И тогава, и с това затварям така цялото това разсъждение, тогава онзи менеджер, за когото говорих преди малко, той не се връща уморен вкъщи, защото той не е харчил енергия да бъде някой, който всъщност не е. Май, ако ми позволиш да те попитам и за личната част, за приятелството, това, което ти си забелязала, за стъпката между познат и приятел, кои са необходимите действия? Да, в личен план тази стъпка не е стъпка от един човек. Това е стъпка от двама, минимум в една ситуация. И тук вече говоря много субективно, защото за мен приятелството е сред моите ценности. Аз живея много силно в ролята си на приятел и знам, че приятелството... Представи си едно трикрако столче.
това, коя съм аз в професионален план, е много, много важен стълб в моя живот, защото това е моята кауза и за мен всеки човек идва с някакъв смисъл на тази земя и трябва да остане след себе си не просто построена къща, посадено дърво и родение на две деца или три, а трябва да остави някакъв смисъл за обществото. Ние трябва да бъдем полезни в общество. Втория стълб на това трикрако столче всъщност е личния ми живот. Нали, коя съм аз в личен план, съпруга, майка, и по някой път животът ти отнема тези роли. По някой път става така, че служителя е освободен, менеджер е уволнен или бизнеса се срива. Нали, слава Богу, в нашия случай 20 години много устойчиво градим тази компания и тя в момента, много компании казват, че са номер едно на пазара по едно или второ. Аз гледам брой служители и пазарен дял. Ние сме компанията с най-много in-house коучове, т.е. хора, които работят само в MLC и никъде другаде като бизнес коучове. И в същото време по проектите, които имаме, сме да твърдя, че в коучинг сферата, и това показват и анализите, които имаме на пазара, имаме най-голям пазарен дял. Това за мен е изключителен успех след 20 години работа. По някой път компанията фалира, компанията бива закрита, така че този стълб може да падне от днес за утре, без ние да го очакваме. Дойде COVID и това се случи за много компании. В личен план, второто кръче на трикракото столче, по някой път става така, че няма значение кой от двамата взима решение, че това семейство вече няма да съществува по начин, по който е съществувало до момента. В най-лекия случай може да го наречем раздял, в най-тежкия случай може да го наречем траурна реакция, тогава когато един партньор си отива безвъзвратно и физически. Или друга част от семейството. Има много, много мъка има по този свят. Бяхме свидетели на огромни трагедии, на много близки мои хора се случиха трагедии тази година. И тези, които ми позволиха, аз бях до тях. И като приятел, и като професионалист. Това е много миксираната роля. Когато ти като професионалист не се занимаваш с траурни ситуации, но тогава, когато това се случи много близък твой приятел, ти съчетаваш тези умения, защото ти си там за приятеля си. И всъщност по някой път в личен план това кръчето на това столче също изчезва. То пада. И тогава остава тази спасителна мрежа, която наричам социални контакти и приятелство. Най-в ситната плетка на една спасителна мрежа, която знам, че каквото и да ми случи, тя ще ме държи са моите приятели. И трябва да бъдат 4-5. Каква е стъпката от познат в моята социална мрежа да станеш мой приятел? Иска се много време, много премеждия. Иска се споделяне на много хората. Са го казали, трябва да изтем бая хляб и сол заедно, за да станем приятели. Иска се в част от сърцето ти да има място за приятели. Защото някои хора пълнат сърцето си само с любовта към мъжа си или жена си, с любовта към децата си. В моето сърце има специално място за моите приятели. И всъщност след това се иска вашата, това е много, много голямо предизвикателство, животът те моделира и те шлифова по определен начин. И може да видим приятелства в гимназията, които са били много силни в даден момент от време. Вие сте били абсолютно неразделни. След това всеки тръгва по пътя си и пътя те шлифова. Въпросът е не това, че сте имали различни изживявания и сте били в различни държави, а дали в ценностната ви система има крупни промени. Дали някой от вас се е издигнал на ниво осъзнаване, което е много по-високо от другия. Дали някой от вас е непримирим към статуквото и е константна промяна, търси константна промяна в живота си. Непрекъснато предизвиква това статукво. И всъщност приятелите около мен са онези, с които заедно вървим с едно темпо към промяната в начина си на мислене. Приятелите са онези, ако искаш и търсиш стъпка, които никога няма да ме осъдят. Значи един познат, изкарваме ден, два, три, пет. Представи си, събирам 100 мои познати, седим 10 дни заедно, нали, няма да го направим, но седим 10 дни заедно. Ами един от тях ще дойде и ще каже, знаеш ли, тук не ми харесва какъв цвят на дрех си избрал. Благодаря ти. Следващия ще каже нещо друго. Третия ще каже, аз съм окей да има критика, но ти да ми я кажеш, не съм окей какъв цвят си избрал, спрямо дадения контекст, спрямо събитието, на което отиваш, спрямо това, с което ти ще дадеш много по-силно влияние към хората.
Другия ще каже, че по някакъв начин не одобрява някакво мое действие в личен план, без да ме попитал изконния въпрос. Маги, ти защо реагира по начина, по който реагира? Дай ми възможност да се аргументирам. Дай ми възможност да обясня. Дай ми възможност да ти разкажа причинно-следствената връзка на това, което се е случило. Трети ще каже, че не харесва действието, но той няма да знае, че то е продиктовано от ценността любов. Ми аз за любовта съм готова на всичко. За мен няма спирка пред любовта. Ти може да кажеш, не ми харесва това действие, или не ми харесва друго действие, или не ми харесва трето действие. Ма заради любовта ще изрия света. Заради любовта към мъжа ми, заради любовта към децата ни, заради любовта към майка ми и баща ми, заради любовта към приятелите ми. Нали, това е абсолютния изконен двигател и Дънов е казал, Бог е любов и Бог е в мен, защото любовта е в мен. Аз съм силно вярваща в любовта. И в това, че имам нещо горе, което е много по-голямо и много по-силно от нас. Така че приятелите ми са вярващи, приятелите ми са неоценяващи и не критикуващи, приятелите ми са постоянно в развитие, приятелите ми са съмняващи се в това дали днес е най-добрата версия на себе си, приятелите ми са плачещи, защото са автентични, каращи се по някой път, защото също са много истински. Така че всъщност приятелството е много голямо усилие на време, на желание и ще ти дам един много, много конкретен, аз до сега говорих абстрактно, много конкретен пример. Една от най-близките ми приятелки, наистина изключително, изключително близък човек, една от трите, на които ако имам проблем ще се обади, може би ще се обади поради това, че живее буквално до вкъщи веднага. Ние работим заедно, живеем заедно, тя е човека, на когото си оставям детето с широко отворено сърце, за да я възпитава и да я гледа, когато аз нямам тази възможност. И всъщност тя над 15 години отказваше да влезе в нашия курс NLP практик с коучинг умения. И аз казах, добре, моля те, искам да седнем и да ми обясниш защо. Нали, тук не става въпрос за финансови условия, това е подарък от мен. Защо, поради каква причина, какво те спира, кажи ми аз какво да направя, за да дойдеш в този курс, защото първо вярвам, че той ще бъде изключително полезен на теб и второ, това ще ни доближи. Ние в момента оперираме на различни чистоти, мегахерците са ни различни или ние плаваме в различни морета, в различни лодки, едно море е различни лодки. И накрая казах, знаеш ли, сега не помня дали това са били, разбира се, точните ми думи, но казах, виж, за мен е много важно ти да дойдеш. Най-малкото, аз толкова ценя нейното мнение, че ако тя ми каже или когато тя ми каже, знаеш ли, тук тази тема може да я представиш по този начин или тук може да дадеш това упражнение, аз ще я послушам. Тя е глас, който директно влиза в центъра на мозъка ми и буквално приемам информацията в чистия вид. От друга страна ти ще ме усетиш в дълбочина, защото ще знаеш как тези модели, които аз предавам на хората, подарявам на хората, как аз ги използвам в нашите взаимоотношения и съм убедена, че и ти ще си вземеш нещо. Най-накрая, че беше миналата година, тя мина практик и веднага след това влезе и в мастера, мастер NLP практик и ги изкара и двете. Но да, това беше една много конкретна стъпка. Нямаше да ми е по-малко приятел, ако не ги беше минала. Но със сигурност хората, които са били в този курс, начина ни на общуване, чрез задаване на въпроси, което е типично за коучинг подхода, начина на приемане на другия човек като цялостна личност, способността да предизвикаш другия човек, защото вярваш, истински вярваш, че той утре ще бъде по-добра версия на себе си, това предизвикване. Казването на човека на трудната истина, защото това, което прави в момента, не е окей. Той го прави, защото е свикнал, защото е рутина. Или понякога това, което прави, то влияе добре на него и на екипа, но не е добре за организацията. Нали? Или не е добре за организацията, но не е добре за обществото. Не е окей дългосрочно като устойчиво развитие на нашето общество. И всъщност тези хора са едни от... не едни, това са хората, с които аз най-много общувам и най-много искам да общувам. И за тези почти 20 години, в които работи тази работа, ако преди правех всичко това, защото аз вярвам, че ние може да провокираме промяна и да създадем осъзнаване, към днешна дата срещата с тези хора мен ме прави по-добра.
те ме провокират всеки божи ден да искам да съм по-добра. Аз преди да отида на, в проект, всеки ден моите проекти стартират точно в 10 часа. Аз ставам в 5:30, много, много вярвам в рано, така, рано пиле, рано пее. Ставам в 5:30, слушам различни подкасти, имам време да прочета нещо интересно, с което да, да бъда различна, особено пред хора, които са в единия, във втория, в третия формат. Имаме хора, които, които минават сега една опи практик 5 или 6 години по-късно отново. Минават мастера отново. Имам хора, които са в индивидуални сесии, с екипа в екипни сесии, имат консултиране на цялата организация и са били в курсовете. Ние общуваме на коренно различно ниво. И всъщност след това имам време да, да се разходя, да си направя километрите или да, да потренирам, да направя някакви упражнения. И аз отивам на всеки ден на работа абсолютно като моето усещане, като по нов начин заредена. Тялото ти е наново заредено, включил си се в контакта с буквално с двата пръста и си чел и си направил по-добра версия на себе си. Само тогава имам право да бъда с всички тези хора. Няма как. Няма как да си вдъхновител или вдъхновяващ, няма как да си мотиватор или мотивиращия, ако състоянието, в което отиваш на работа, не е най-доброто, на което си способен. Когато отида на работа и даже ако дойдеш в нашия офис, той е невероятен, ние го наричаме нашия център, защото имаме тренинг зала, много голям кабинет за екипни коучинги, 4 или 5 вече кабинета за индивидуални коучинг сесии, нали? Това е нашия My Leadership Center, така го наричаме, нашия център за лидерство, нашия NLP център. Когато отида в офиса, то не е офис, ние сме го направили като апартаменти, в които човек се чувства много комфортно и видя колегите си ми, те са невероятни, те са изумителни. Ако мога във всяко едно предаване, всеки един подкаст, ще казвам, нали, благодаря ти Гергана, благодаря ти Габриела, благодаря ти Руслана, благодаря ти Лили, благодаря на всеки един, който Владислав, всеки един, който е бил част от екипа, е част от екипа и всеки един бъдеще, който ще бъде част от екипа, и Пламен, и Светло, и всички тези хора, които раздават страшно много от себе си. И това е безкрайно, безкрайно удовлетворяващо. Поздравления, Майк, за страхотната работа, която си свършила през годините, че поддържаш и приятелствата, и такава атмосфера и култура в компанията. И на мен ми харесва, че времето за промяна понякога и вашия срок на работа е 9-12 месеца, да понякога може да не видим нашата най-добра версия или това, към което се стремим веднага. Имаме доста проекти, които са над 3 годишни, т.е. големите корпоративни договори, и тогава, когато искаме наистина да бъде всичко много ясно структурирано. Има стажански програми, менторски програми, програми за обгрижване на здравето на хората, за развитие на тяхни ключови умения, така наречените меки умения, които са лидерство, комуникация, това са тренингите. NLP практик като програма, която развива мета умения, аналитично мислене, структурирано мислене, гледане в перспектива, в голям мащаб, оттам нататък наблюдение на всяка една ситуация от различна гледна точка, креативност страшно много развива, нали, структурно мислене и креативност, фокуса върху лявата и дясната хемисфера на мозъка. Така че има и много по-дългосрочни програми. За мен 6-9 месеца е периода, в който след всичко, което си направил, трябва да видиш много измерим и ясен и категоричен резултат. В последно време има изключително голямо пренасищане от подходи в общественото пространство и в бизнеса. И всъщност аз имам много така сериозен апел тогава, когато решите да използвате даден подход, за да постигнете даден резултат в компанията си. Вижте дали този подход е емпирично доказан. Вижте дали този подход има някаква научна обосновка и научна база. Защото науката е психология. В частта на корпоративно управление тя е организационна психология. В момента изключително много работим, върху проекти, които са свързани с организационно поведение, корпоративна култура и вече оттам нататък проистичащите employer branding като позициониране на пазара и предаване на знанието, така наречения knowledge management в менторски програми. Да, ние използваме изключително много
различни дялове на организационната психология, различни модели в лидерството, като трансформационно, транзакционно лидерство, ситуационно лидерство и така нататък. Използваме коучинг, използваме NLP подход. Ами, дайте ми за пример една организация, в която ние не знаем как тази организация работи, тя няма йерархична структура, тя няма ясно разписани процеси, тя няма корпоративна култура, тя няма стандарти, тя няма антикорупционни политики и ние да кажем, тя има страхотни резултати, ама ние не знаем как работи. Всъщност да имаш много ясна стратегия, да имаш стъпки в тази стратегия, всеки един от критериите ти за резултат, така наречените key performance индикатори, да бъде много ясно количествено измерим, качествено измерим, тогава ти знаеш кой път е през който си минал. Все едно аз те питам, ами всъщност Миро, ти си в Бургас, ами да, Маги. Ами добре, как стигна до Бургас? Не знам, ама ми е много хубаво. В смисъл, това е толкова несериозно. С кола ли стигна, по тракия ли мина, с самолет ли стигна, с влак ли, с автобус ли, пеша ли, с колело ли, с какво стигна? Оттам ще те питам за колко време стигна, как за те беше като изживяване това пътуване. И след това, ако ти е много хубав Бургас, който е един от любимите ми градове, и се сещам веднага за няколко лица, които живеят в Бургас, така топло си ги поздравявам. Тогава ще те питам какво конкретно в този град ти харесва, което няма нищо общо с пътуването, с което стигаш до там. Така че в бизнеса, тогава когато ние влизаме в една организация, ние нямаме право да бъдем с подхода звездите ми го говорят. Имаме право да влезем и да обосновем. Аз давам като първо, на първо място, искам да видя всички пропуски и проблеми в организацията. Искам да видя онези резултати, които искате да постигнете, но към момента не можете да постигнете с тези хора или с уменията на тези хора, или с този офис и така нататък. И когато направим пълна диагностика, винаги давам пример за Доктор Хаус, диагностицирането е най-важната стъпка в целия процес на организационна промяна. Правилното диагностициране на ситуацията. Когато познавам актуалната ситуация, тогава ние заедно сядаме и предлагаме дизайн с инструменти, които са подредени в определена последователност, заемат определен брой часове от времето на служители. И тогава ще кажа, след 6 месеца, когато ние следваме тази програма, ние от наша страна даваме 100% нашите умения, дизайна, концепцията и стъпките, през които трябва да минем. Това, което очакваме от компанията, е тя да се ангажира тяхните служители, както казваше Иван Гарел, да бъдат, който за съжаление той си замина тази година от този свят, да бъдат на точното място в точното, в уреченото време. Защото не може ти да се запишеш в една програма и днес идвам, утре не идвам. Ето е волята, ето ги усилията. И редовно давам като пример така, аналогията, когато отидеш на лекар с даден проблем и той ти каже, трябва да пиеш антибиотик и този антибиотик е 7 дни и ти го пиеш 2 и се обаждаш на лекар, кажеш, ами доктор, този антибиотик всъщност не постигна никакъв резултат. Същото е при нас. Ти имаш 10 коучинг сесии и когато дойдеш само на 3 и след това кажеш, аз не съм постигнал този резултат, съжалявам, аз не приемам твоята обратна връзка. Когато мина 10 сесии и аз видя какъв е резултата, който според теб си постигнал, какъв е твоят резултат спрямо менеджера ти, който те наблюдава и който е мой партньор в този процес, аз не правя самосиндикални коучинг сесии. Аз си партнирам с менеджер човешки ресурси. Аз си партнирам, ако е изпълнителен директор, само с човешки ресурси. Ако е подизпълнителен директор, аз си партнирам с изпълнителния директор. И давам примери за проекти, които са казвали, ние имаме бюджет, ние ще подпишем договор с вас и аз искам среща с изпълнителния директор. Ама той е твърде зает. След като е зает за този проект, тогава няма какво да работим по този проект. Защото ние заедно сме партньори в този процес. И давам пример за проекти, тук ще кажа името на компанията, защото аз много се гордея с това, което те правят, става въпрос заедно. Тази година те направиха заедно и с още двама колеги, един от моя гледна точка блестящ проект с много ясна структура, с фокус върху тези метаумения, които хората да развиват от това да знаят в коя роля са в даден контекст, от това да знаят какви са вярванията, с които работят в личен и професионален план, до това да знаят кои са онези поведения в личен план и както ги наричаме в организационно поведение, които не просто са допустими, а които водят до страхотен резултат, до високи постижения, кои са онези поведения, които ние трябва да санкционираме, да преустановим и да кажем, че не толерираме в организацията.
И всъщност един такъв проект в рамките на една година, както е този на едно, за мен дава изключителен резултат при хората. Естествено, самия менеджер може да го каже, но това са хора, които имат много високо ниво на отговорност. Те идват на тези workshop дни, те са подготвени, те четат, те са подготвени с казуси и въпроси и съответно аз очаквам да видя в тях една истинска промяна, която е на ниво личност и която те ще приложат в работата си, а за много от тях смея да твърдя, че ще приложат и в личен план. И някои от тези хора вече не са един и двама от този проект, много, дадаха много ясна заявка, че те ще се включат и в следващите NLP курсове, NLP практик с коучинг умения и ще го направят абсолютно вече самосиндикално като личности. Ще дадат тяхните финанси, тяхното време и тяхните воля и усилия. И съм благодарна, че компанията не просто създава тази среда, тя я стимулира. И това, което е изумително, че в тези проекти на първия ред буквално седи директор човешки ресурси, взима участие, т.е. абсолютно е вътре в детайла и че освен този човек има още няколко члена на борда на тази компания и всъщност ти правиш промяна точно там, където тя трябва да се случи. Безумно е да работиш с децата и да не си виждал никога родителите. Така че има невероятни компании, а за мен на тези, които споменах, са абсолютен пример, че всъщност те създават онази среда, в която ние може да припознаем хора, които освен колеги да бъдат наши приятели. Има компании, които създават такъв вид отношения на непримиримост, отношения на отговорност, отношения на гледане към конструктивното, отношения към разбиране на личността в нейната цялост. И всъщност тези компании стават, не обичам думата люпилния, но те стават инкубатор на онова поведение, което аз искам да виждам в обществото. И това са компаниите, с които аз работя. И имам способността, вече и възможността след толкова години, да избирам проекти и да отказвам проекти. И избирам проекти с тези, които са истински волеви и отговорни и мога да се гордея с тях след това. Много силно вярвам, че могат и те да се гордеят с мен. Със сигурност, щом имаш такива клиенти и толкова хора те препоръчвам ги, ако сме осъзнали диагнозата и по какъв начин и сме избрали метода теб, примерно по какъв начин да имаме вяра в процеса и че ще отнеме време няколко месеца, година, две, три, че ще постигнем резултати, за които не сме и мечтали, а не да се откажем след на компаниите търсят и бързи резултати. Затова споменах преди малко финанси и банково дело. Ние сме много ориентирани към количествените параметри, към измерване на резултата. След всеки проект имаме анкети до абсолютно всички служители, така че да видим какви са конкретните приложения на това, което сме направили в бизнес среда. Така че компаниите днес искат бързи резултати, живеем в много динамични времена. Изключително много се променят процесите и начина на комуникация и на взаимодействие и всъщност ние сме длъжни да постигаме заедно, да постигнем заедно с клиентите си достатъчно добър за тях финансов резултат, който да бъде не просто да са лидери на пазара, а устойчиво да бъдат лидери и то не просто в един сегмент. Значи едно е да си лидер в един сегмент, друго е ти иновативно да измислиш втори, трети сегмент, с който също да се наложиш като лидер на пазара и съответно оттам нататък да задържат този успех. За мен голямото предизвикателство е компаниите, с които работим, особено международните, чието клонове са в България, да станат перлата в короната на хедкуотера. Тоест, ако ти си една компания, която оперира в България, ясно е, че ти не можеш да имаш най-големия приход, ако се сравноваваш с колона в Германия или в Франция или някакво друго място по света, но като процент и като измеримост на тези резултати може да си номер едно. Спрямо глава на населението, спрямо брой клиенти, които имаш, спрямо пазарен дял, който имаш. Така че компаниите, особено в финансовия сектор, търсят много бързи и динамични резултати, много добри резултати. И всъщност NLP подхода е с един от най-високите коефициенти за бързина и качествена промяна. Тогава, когато се влезе в организационен план, защото той всъщност съчетава невро, т.е. тялото в професионален план, какво е тялото, състоянието, с което човек работи. Ако той не е спокоен за една презентация, ако той не идва мотивиран на работа, ако той е притеснен
по време на даден разговор с клиент, той не постига добър резултат. Тоест неврочастта е изключително важна в преговори, в управление на конфликти, в презентации, в управление на целия екип, да се подсигуриш, че хората ти са в онова състояние, което ще доведе до производителност и до ефективност. След това имаме лингвистика, OSD за лингвистика, начина по който ние подбираме думите в комуникацията си, имейл комуникация, онлайн комуникация, която е през платформите за онлайн срещи и съответно комуникацията на живо, кои са онези думи, които подбираме, така че да можем да имаме един конструктивен разговор и много ясно да специфицираме кой е отговорен за каква част от процеса, съответно кой каква роля ще има, оттам нататък кой какви отговорности ще има и кой какви ангажименти поема в какъв срок. И естествено какво око, ако не успее да направи доставяне на тези ангажименти, така че да знаем какво ще се случи при определени рискове на пазара и при подводни камъни в бизнеса. И третата част от тази абревиатура NLP е програмиране. От програмата на мислене на човек, това е модела на мислене, рутината на мислене, навика на мислене, през навика на действие на тялото. Нали, ако искаме един служител да не стигне до бърнаут, ние трябва да наблюдаваме по какъв начин той се грижи за тялото си. И дадах пример преди малко с А1, една от основните ценности в компанията, за която в момента работим, не толкова ми е приясно, защото аз в момента съм в този проект, един от 20-те проекта, по който работя в момента, но една от ценностите е ти да можеш да бъдеш емпатичен към останалите хора, в смисъл ти да си сигурен, че те се грижат за теб, за себе си, извинявайте, и за теб, естествено, като второ ниво. Защото ако един човек не знае как да се грижи за себе си, колкото по-интересна му е работата, ми той толкова по-бързо ще прегори. Тоест ние имаме абсолютната задача да провокираме тази грижа вътре в компанията към човешките същества. И съответно пъс седи като програма как аз се грижа за тялото си, но пъс седи и също като програма, като синоним на стратегия, процес, модел, по който компанията работи. Ние с коучинг, с NLP, в тези екипни сесии, които правим, екипни бизнес коучинг сесии с NLP подход, ние извличаме процеси, ние оптимизираме процеси, ние правим дистрибуция на ролите на хората в тези процеси, така че да може дадения човек не просто да извършва това, което му е дадено като иерархична позиция, а той да може функционално да се включи като на проектен принцип в друг проект и да бъде с още по-голям хъс, мотивация и желание да направи, да постигне добър резултат. Така че П също важи и за народопсихология. Тя е изключително важна в момента при подбора на кадри. Поколението Z идва. То е тук. То вече е дошло всъщност. Нали? И тогава, когато ние наемаме тези млади хора, те имат определен мироглед върху света, определена програма на мислене и очаквания. Очакванията са също част от програмата. И всъщност, ако един мениджър не знае как да борави с тези очаквания, той добър мениджър ли е? Той върши ли си работата? Ако един мениджър не знае как да създаде мост между поколенията, как ще предадем знания от човек, който е с ключов служител, ключова личност, който е с изключително висок капацитет, как този човек ще предаде знания на 25-годишния стажант, който току-що е влязъл в компанията. Задържайки го, амбицирайки го, мотивирайки го спрямо ценностната система, която има този 25-годишен млад човек, който е бъдещия двигател на нашата компания. Така че менеджерите днес са изправени пред изключителното предизвикателство да бъдат много повече личности, отколкото позиции в домовата книга или в йерархията на компанията. Те са изправени много повече пред това да бъдат автентични личности, пред това да играят ролята на авторитарния менеджер с идеята, че може би това ще доведе до по-добър резултат. И също така менеджерите са изправени пред това да създават онази култура, да възпитават онези ценности на трудолюбие, на отговорност, на ангажираност, на работа в екип, които висшето образование в България не възпитава. Дава една диплома за хора, които минават през него и които не са достатъчно амбициозни да положат тези усилия, но много често дава една диплома, под която не седат личностните качества. Аз не говоря за знания. Под дипломата седат знания, може би умения, но не развива личностните качества, които на мен ми трябват на работното място. Знаеш ли, Миро, че в последните години аз много повече се концентрирам върху хора, които са, ще го кажа на английски, self-made или family-made.
not education mate, not university mate. Хора, които имат много стабилна ценностна система от семейството си, хора, които са изградили личностни качества, които са включително иновативно мислене, мислене извън рамката, които са по-различни. И дори ако човек отвори съществуващата обява за отворена позиция джуниор, младши асистент в нашия екип, съответно ще види, че ние не изискваме висше образование. Аз не изисквам висше образование. Аз знам, че когато този човек дойде в екипа, ако той има онези личностни качества, които на мен ми трябват като потенциал, аз ще ги развивам тези личностни качества. Паралелно с това ще разберем коя е най-голямата сила на този човек. И хора, които са били в екипа на MLC през годините, има хора, които направиха магистратура по човешки ресурси, хора, които направиха след това магистратура по PR или някаква друга. Сега един от колегите ми работи изключително силно в иновации и прави докторат. И това са хора, които намират попрището си, бидейки част от нашия екип. И всъщност стария модел, в който ти изкарваш средно образование, след това отиваш веднага във висше и ако може да си в чужбина най-добре и след това трябва да направиш магистратура, този модел не е толкова работещ за мен вече. Защото ти можеш съвсем спокойно да минеш през този модел, но той не дава никаква гаранция, че ти излизаш една пълноценна личност, която вече е изградила онези личностни умения, характеристики, онзи характер, с който ти ще бъдеш полезен в един екип, на един бизнес или на едно общество. Излизат хора с страхотно желание да работят по кауза, но те нямат структура, по която да работят. Това са хората с кауза, но без структура, идват в нашите NLP курсове, за да се научат на структура. Свръхструктурираните от бизнеса, аудитори, менеджери, маркетолози, те идват в NLP курса пък, за да могат да станат по-креативни и да развият своята интуиция. И всъщност е изумително как днешното общество, за мен и утрешното, ако погледнем години напред, ще търси личностите. Аз вярвам, и това е моята концепция, за незаменимата личност. Няма незаменим служител, но има незаменими личности. И се връщам към предишния ти въпрос. Моите приятели са незаменими личности. Дай Боже да бъдат и мои приятели във времето. Дай Боже, Маги. И сподели по-рано в епизода, че лидерството също ти е важна темата. Ще продължиш ли темата, започва от менеджерите? За мен лидерството на първо място започва от себе си. Това е образа, който аз виждам, когато се погледна в огледалото или когато погледна дълбоко в себе си. Лидерът е човек на първо място, който е лидер на състоянието си. Тоест аз като лидер на себе си трябва да мога да управлявам, да разпознавам и да управлявам състоянието, емоциите, в които съм, защото ако аз не владея себе си и собственото си емоционално състояние, тогава как бих могла да работя с други хора? Лидера на себе си е лидер на собствените си мисли, т.е. не просто да мога да разпознавам моите модели на мислене, моите вярвания, моите стратегии на действие, но да мога да ги оценявам, дали са работещи или не в даден контекст и да мога да ги променям на ежедневна база. Това означава да съм лидер на себе си. Аз трябва да мога да управлявам когнитивните и физиологичните си процеси. Оттам нататък следващото ниво е до каква степен ти си лидер в собственото си семейство по определени теми. Има ситуации, в които аз имам повече експертиза в даден област от моя съпруг. И тогава е нормално аз да поема лидерската функция в разговора между нас. Има ситуации, в които той има изключителна експертиза в това, за което говорим в момента. И тогава той поема лидерската позиция. При казус, свързан с деца или с наши приятели, понякога единия е наблюдавал повече, видял е повече фини детайли. Той ще бъде лидер на комуникацията, а вече, нали, зависи до какъв резултат ще стигнем като крайно решение. Но един от двамата, между приятели, родители, съпрузи, родител и дете, разбира се, колеги, винаги един е лидер в тази комуникация. И ако детето не бъде научено да бъде лидер в комуникацията още докато е вкъщи, аз каквито и тренинги да му направя, не 6 месеца, не 9 месеца, не 12 месеца, ще ми трябва много дълго време, за да мога да провокирам в него да има желание, умение и компетенции да влиза в ролята на лидер. Защото обратната роля на ролята на лидер е ролята на жертва. И всъщност голяма част от родителите, които аз виждам и около себе си, учат децата си на така наречената в психологията е цялостна концепция за учена безпомощност. Те влизат в ролята на жертва. Мамо, ти не можеш, ти си малък,
ти не разбираш, аз ще го направя, или маме, ето ти сега, още не ти е време, когато стане, тогава ще ти кажа това, това и това. Ами това те учи да бъдеш жертва. Ние учим децата си, те учат децата си да бъдат жертви и това не е окей. Защото ти си родил дете, аз съм родила дете, защо? За да възпитам една пълноценна личност, която да има принос към това общество, а не поредната уста, която ще се храни от свършващите природни ресурси, която да удовлетвори модела ми, че всяка жена трябва да е родила. Ми не е вярно, не е нужно всяка жена да е родила. Само тези, които наистина имат желание, смисъл и гледат напред към създаването на едни смислени индивиди, които да направят България по-добро място за живеене. След което, когато искаш да бъдеш лидер в семейството, ти трябва да можеш да управляваш процесите, ти трябва да знаеш коя роля си. Ми по някой път не е удачно да бъда в ролята на съпругата, по-добре е да остана в ролята на майката. А когато съм с едно от децата или децата, по-добре е да вляза в ролята на приятел, а не на родител. Защото през ролята на приятел ще мога да постигна много по-добър резултат. А по някой път ми се налага да вляза и в ролята на психолога в къщи и от тази роля да кажа, знаете ли, имаме дадена тема, по която трябва да вземем решение, примерно къде ще ходим или какво ще правим. Хайде сега вие помислете и ни дайте идеи, направете кратка презентация. Ами аз това го правя на работното си място, защо да не го направя в къщи? И това също е професионалната ми роля, какъв принос мога да имам от нея в личен план. И тя ми дава още една стъпка за лидерство. Както рожден ден за децата тази година направих под формата на лов на съкровища. И те научиха неща за дърворезбарските школи в България, за школите по керамика в България, за писатели, за моста на Колюфичето. И всъщност това беше рождения ден. И едно от децата се обади на майка си и каза: мамо, ти знаеш, че аз на този рожден ден научих, те са на по 12 години, 13, аз на този рожден ден научих повече, отколкото един ден сме научавам в училище. Не, защото в училище не дават тази информация, защото тя е обвита с страст, с емоция, с ентусиазъм, с ходене, с тичане. Ти тичаш и научаваш нещо ново и то влиза директно в дългосрочната памет. Чак след това можем да говорим ти да станеш лидер извън вкъщи, в приятелските си отношения. Ако едно дете не е възпитавано да бъде лидер от майка си и баща си и те не са му давали пространството, отговорността, възможността то да вземе лидерската позиция, ми ти след това в приятелството не се чувстваш толкова добре позициониран, не се чувстваш толкова смислен. Какъв си, жертвата или втория или онзи, когато някой го води за носа? Ми как ще ти е хубаво в приятелството? Няма да ти е хубаво. Трябва някой да те научи, че има смисъл в теб, че ти си ценен, че ти си важен, че ти имаш нещо интересно да кажеш и ти трябва да кажеш по някой път: хайде да отидем там, защото там ще видим нещо прекрасно. Хайде да оставим смартфоните. Ето това е нещо, върху което аз съм непримирима. Смартфона е часовник в случая за мен, но иначе в ръцете на децата това е токсично. Токсично. И докато децата са на смартфоните, те никога няма да се научат да бъдат лидери в обществото. Защото смартфона управлява твоята когниция, твоето мислене, твоята памет, твоето внимание. Не ти управляваш смартфона, той управлява теб. И един ден в бизнеса не ти ще управляваш бизнеса, а бизнесът ще управлява теб и COVID ще управлява теб и ти ще затвориш тази компания. И след това в приятелството тренираме. Тинейджърските години са много важни да може един млад човек да се позиционира като лидер спрямо връзниците си. И чак тогава вече студентските години дават още един смисъл, още една възможност или тези хора, които са self-made, пък повече хобито им, тогава когато те са в някакъв спорт, сред хора, които имат поделени интереси. И после стигаме до лидерството в бизнес. Заучената безпомощност не трябва да бъде платена в бизнес. Държавната администрация, както има свръхкадърни хора, държавната администрация в България може би 10% от времето ми е посветено на проекти за държавна администрация в България. Ти не можеш да кажеш, аз работя само за бизнес, защото този бизнес зависи от тази държавна администрация. Каквито хора аз съм срещала в държавната администрация в България, не съм и вярвала. И това е било много ограничаващо вярване, което съм преодоляла. Но това са 10%, 15%. Но има една огромна част от хората в държавната администрация, които практикуват ежедневно заучена безпомощност и отиват там само за да могат да вземат ни пари. И това не е окей. И оттам нататък ти трябва да ролята на жертва, за да я превъзмогнеш, тя е много комфортна. Тя е много уютна. В ролята на жертва на теб ти се носи, готви, пере, чисти,
ти си протектиран, защитен си в ролята на жертва и всъщност си седиш съвсем спокойно. Ролята на жертва е така предпоставката за бъдещата диванна армия на България. И докато аз съм малък и не мога и телефона е в ръцете ми, остави го, нека се занимава. Нали, по-добре, аз по-бързо ще го свърша. Значи, този аргумент аз по-бързо ще го свърша, той ражда жертви. Аз ще го направя по-добре, казва един менеджер, той ражда безпомощност, този аргумент в служителите му. И ако днес има един служител, защото не обичам думата подчинен, то утре той ще има 10, 20, моите клиенти са с по 200, един от сегашните ми клиенти, аз съм имала и клиент с 8000 служители. Значи, ако този човек култивира и възпитава безпомощни служители под себе си, той няма как да е успешен. Той организира процеси, той вдъхновява, той носи така визия, визионерски подхожда за резултатите, които могат да се постигнат. Така че в бизнеса ролята на лидера вече е много повече за това каква личност е този човек, а не просто да стъпиш на някаква позиция, което е, нали, другата крайност, парашутизма, шуробаджанащината. Каква личност имаш ти, какви личностни качества имаш и оттам нататък по какъв начин ти можеш да ги разгърнеш заедно с абсолютно дълбоката си експертиза за тази позиция. Защото, нали, това е много така улично казано, но Куцо Кьораво и Сакато започна да става менеджер, коуч и пиари и така нататък. Всъщност за всяка една от тези поприща, призвания, професионални сфери се изисква много работа. Аз съм положила в началото, преди да започна първите си сесии, толкова много, освен бакалавър, магистратура, толкова много курсове съм изкарала, аз съм обикаляла из цяла Европа, за да мога да мина най-добрите курсове. Топ нивото в NLP, топ нивото в коучинг подхода, The Coaches Training Institute. Първият член съм българин на Международната коуч федерация, още докато живеех в Швейцария. Преследвах буквално в кавички Джон Гриндър от семинар на семинар, практик, мастер, адванс скилс, нью коуч NLP, треньор по NLP. И всичко до това бяха огромни усилия, изцяло финансирани от заплатата, която получавах като преподаващ асистент в Лозанския университет. И това за мен означава ти... Аз съм била 6 години преподавател по психология. 2 в Лозана и 4 в Софийския университет. Значи ти си дълбал, ровил си, търсил си и хора като преподаватели, които имах в Софийския университет, професор Крумо, Снежана Илиева, Павел Александров. И това са хора, които ме са ме формирали. И след това хората в Лозанския университет. Оттам нататък ти полагаш неимоверни усилия, за да станеш експерт в тази, да си тежък професионалист, нямаш норхели тук. Тук има гмуркане в Марианската падина на психологията. Това аз съм непримирима към невежеството. Учителят Тео отказал, говори, че невежеството убива. Непримирима съм към невежеството. Минал си един курс за 10 дни, утре ще даваш съвети или ще влизаш в психиката на един човек. Не. Има стандарти, има път през който да се мине и за да бъдеш лидер в една организация имаме личността, имаме експерта с неговата експертиза, която години наред е била трупана и той продължава да я развива и чак тогава едното плюс второто може да те доведе до формалната власт, т.е. ти да стъпиш в позицията изпълнителен директор. Аз отказвам да работя с изпълнителни директори, които са на тази позиция заради визитката, колата, шофьора и секретарката. Това не е окей. Или защото са учили в чужбина и говорят чужд език. Знаете ли колко хора са се върнали вече от чужбина? Ние се върнахме, много от нас се върнаха. И имаме тези дипломи, но това не е, дипломата от чужбина не е критерий. Критерий е личността. И всъщност, може би така като финал, защото и аз следя, че времето ни напредна, Миро, искам да споделя и за себе си, и за теб, и за зрителите, защо избрахме този ден. Днес е деня, в който честваме независимостта на България. 1908 година, на 22 септември, България става независима държава. Фердинанд провъзгласява България за независима държава. Много ми се иска всеки един от нас сутрин да се буди с мисълта за своите зависимости. Кое е онова, от което аз съм зависим? Понякога те са материални, понякога път те са емоционални, понякога път те са властови.
България има много зависими от властта хора. Лесно е да кажем, че има зависими от вещества, зависими към тютюнопушене, зависими към алкохол. Не, в България има много зависими към властта хора, които не могат да я пуснат. И всъщност призовавам всеки един слушател, който ще изслуша епизода, който заедно правим с теб в подкаст Непримиримите, да изслуша речта, с която Фердинанд обявява независимостта на България и в която се казва, че всъщност политика и човека, който е глава на държавата, отразява това, което държавата иска и държавата мисли, и хората мислят, и хората искат, и че всъщност ние би трябвало да сме едно. Моята борба е за независим дух, за хора, които са свободни. Моята ценност много силна и изкорна е свобода. И тогава, когато един човек отива на работа абсолютно независим от политически интереси и властови отношения, той отива за да направи промяна. Той отива за да постигне резултат. Той отива за да извиси тези хора, които му се е паднал да бъдат негови служители, но всъщност те са личности, които избират всеки ден дали да бъдат служители на тази компания, да ги извиси до космоса, да ги провокира да бъдат екипи за високи постижения. Да бъдеш независим лидер, лидер, който е независим от пост, власт, формална, независим от парични материални интереси и готов да работи с хора, които са свободни в мислите си, да ги освободи от ограничаващите вярвания, да ги освободи от това, което ги спира да бъдат малки, защото човека е преди всичко, и да ги направи големи личности. Това за мен е лидер в България. Не съм много, има ги. Благодаря на всеки един от тях, с когото се познавам, благодарение на работата ни или на личните ни така срещи в личен план. Но това е голям празник за България и се радвам, че и днес успяхме да се видим точно този много, много важен ден. Аз също много се радвам и ти. Благодаря, Маги, за финал. Едно послание към слушателите, тъй като ви обучавате хората да постигат високи постижения, високи резултати, да проявяват непримиримост към личните си високи постижения и резултатите. За теб какво са високите резултати и постижения? Слогана, девиза на нашата компания още от ден първи е, че ние сме вашия треньор за високи постижения, така че това е едно приятно съвпадение. Високите постижения са тогава, когато един човек постига мечтите си, заедно с олимпийския принцип здрав дух, здраво тяло, и тогава, когато всяка една стъпка по пътя към тези мечти е направена така, че да носи добро на хората около нас. Всичко, което ние правим, има огромно влияние върху мен, върху тялото ми, върху близките ми, върху обществото, и затова нека да вървим към тези високи постижения, сякаш стъпвайки по тъна клет, защото тогава го правим осъзнато, правим го смислено, и когато стигнем върха на планината, много важно кой ще бъде с нас там. И нека това да са добрите приятели, и нека това да са удовлетворените екипи, с които работим. Високите постижения са тогава, когато аз всеки ден се боря за свободата на ума си, тогава, когато абсолютно всеки ден аз прекрачвам границите на възможното за мен и много силно вярвам, че това, което е тук, е във връзка с нещо много по-голямо. Всеки Божи ден аз съм призвана да правя принос за обществото, правя го по начин, по който вярвам, че мога и че е добър, и колкото повече хора сме заедно в този принос към обществото, толкова повече има бъдеще за България. Така че високите постижения, моя призив е нека да бъдат и за България. Благодаря. И аз благодаря.